започва с изборния кодекс, който вече беше приет, късно в петък, т.е. как ще гласуваме и на предстоящите, и на следващи избори, е вероятно най-интересната новина. Затова сме толкова много тук. Събитието, на което сме ги поканили, се казва изборните правила, какво очакват гражданите и какво направиха или не направиха политиците. Затова това не е в скоби, не е грешка. Иде, че малко по-рано си говорихме тук с няколко човека, че през последната година, може би месец-два, това е период на искания на гражданите, най-различни. Винаги сме чували групи граждани да отправят искания към властта, но може би толкова наситен период не сме преживявали преди. Първо, едни хора, никак не е малко, поискаха някакви правила, държавна регулация по-взискателна към монополите, съответно, което да се отрази върху цените на тока беше в началото. Много хора са надавали глас за това, че трябва да има свобода за инициативните, да не бъде рекетиран и притискан бизнеса. След това през лятото други хора нададоха глас за това, че трябва прозрачно да бъдат взимани решенията и да се знае кой взима едно или друго решение, едно или друго назначение. И така нататък исканията продължават и продължават. И винаги успоредно с всички тези събития са били поставени искания за промяна на начина, по който избираме хората, които ни управляват. И всъщност това е в сърцевината на всичко, защото когато ние като граждани отправяме искания за нещо, за каквото и да било, тези искания винаги са към хората на власт. И затова много преди да отправим някакви искания към тях е важно да знаем и да вярваме в начина, по който ги избираме, защото все пак коня преди каруцата, нали? Как ще протече днешното събитие? В началото госпожа Антоанета Цонева, директор на Института за развитие на публичната среда, ще представи доклад. Накратко какво се случи, опорни точки по това какво се случи с приемането на изборния кодекс. Тук има представители на водещи политически сили, на неправителствени организации, на Централната избирателна комисия, на много медии, след което ще имате възможност за кратки изказвания. Формата няма смисъл да е чак толкова строга, можем да влизаме и в диалог, като разбира се ви призовавам да запазим добрия тон и в края на днешното събитие да научим нещо. Лично аз се надявам да науча как точно ще гласуваме, защото през последните дни, въпреки че минавам за така средно информиран човек, аз не разбрах какво точно прие българския парламент. Сега тук говорихме с едни хора, един разбрал едно, друг разбрал друго, така че ще има някаква полза. Добре дошли още веднъж, заповядайте. Добър ден на всички и аз да ви благодаря, че отделяте от своето време. Да благодаря на медиите за интереса, да благодаря на представителите на българския парламент, на заместник-председателя на парламента, на госпожа Цачева, на представители от администрацията на президентството, извън парламентарни партии, виждам хора от Реформаторския блок, виждам хора от други политически сили, социологически агенции, неправителствени организации, наблюдатели на избори, активни участници в публичния дебат. Благодаря на всички, че сте тук. Това, което ние днес бихме искали да направим, е един спокоен разговор за това къде бяхме преди да започне процеса по създаване на нови изборни правила някъде към юни и къде се намираме сега, какво сме извървяли, какво сме преодоляли, какво все още не се е случило и какви очаквания имаме към това, което предстои. Нашата организация до края на седмицата ще изготви цялостен доклад за оценка на въздействието на изборните правила, такива каквито ние сме оценили тяхното действие по време на предсрочните избори 2013 и сега ще можем към това да сложим онова, което новия изборен кодекс предлага и да оценим кои дефицити са адресирани и какво все още има за решение. На сайта на организацията до края на седмицата този цялостен доклад ще бъде представен. Това, което имате пред себе си, са просто работни материали, които да подпомогнат дискусията.
В тях има данни, има графики, има някои заключения, но това в никакъв случай не е изчерпателния ни поглед върху ситуацията. По-скоро това е работен материал, за да, както каза Иван, това разбрахме ние, че е прието. Ако имаме някакви разминавания и грешки, очакваме тези, които се приемат и да ни коригират. Включително шегувахме с Иван, като пиехме кафе, че се оказа, че аз самата не знам, че не са 32 избирателни района, а че все пак са 31 и Варна не е разделена на две части. Да, което означава, че страдата, в която се приема от самия закон, не предполага дори въздух за самите експерти до край да разберат какво е прието. Така че още веднъж казвам, ако в тези материали има някакви несъответствия, това ще бъде изчистено в рамките на дискусията, защото нали така, госпожа Манолова, днес окончателният вариант ще бъде предаден на... Това, което е прието, ще бъде предаден на президента. Да, да. И неговия текст, всъщност окончателен, че можем да го видим по някакъв начин днес или това, което е приел парламента. Защото има известна трудност по отношение на това да се запознаем какво точно е прието. Но... Да, да. И всъщност след като 8 месеца се правеше изборния кодекс, 8 дни се приемаше, има 8 дни до президентското вето, нали така? Имаме 3 осмици, дори рождения ми ден на 8 май, така че смятам, че това е знаково. И да започваме. Всичко започва от това, че много българи излязоха на улицата и пожелаха друг вид управление. Тогава управляващото мнозинство заяви, че ние не можем да бъдем нови избори, ако сме със старите правила. И така започнаха консултации с обществото за това какво то очаква. Ключов елемент от изборният кодекс, разбира се, е сърцевината на изборния процес, е изборната администрация. Какво предлага новия изборен кодекс по отношение на Централната избирателна комисия? Централната избирателна комисия ще се състои от 19 души. В предишния състав тя беше от 21. Това, което най-бързо ще видим като ефект от новият изборен кодекс е, че след като кодексът влезе в сила, в 15-дневен срок трябва да бъдат направени номинациите за членове на Централната избирателна комисия, да бъде избрано ръководство, което е нов елемент. Ръководството ще бъде избрано от парламента, председател, двама заместници и секретар. Ще се излъчат чрез гласуване. И в същия този 15-дневен срок се включва и предвиждането президента да издаде указ, с който да назначи ЦИК. И ако аз правилно изчислявам, ако има или няма вето или приемем нали, някакъв, вие ще ни кажете кой ще бъде крайния момент, в който ние ще видим Централната избирателна комисия назначена. Но това ще чуем от представителите на парламента. В последния момент, тъй като се смени концепцията, в началото възгледа на вносителите беше, че трябва да има комисия, която да е съставена на професионален принцип. Но политическите партии отново не пуснаха ръчката от ЦИК и се запази политическо-квотният принцип. Така че предвидената ротация, така каквато, примерно, наблюдаваме в Конституционния съд след 2 години и половина от мандата, също отпадна в петък в последният момент. Кодексът предвижда ЦИК да избере и обществен съвет. Нашето изчисление, първата ни оценка на въздействието, при това разположение на политическите сили в парламента, ЦИК ще се състои от 7 души от ГЕРБ, Коалиция за България 6, Атака 2, ДПС 2, Синя коалиция и НСВ по 1. Това е съотношение изчислено от получените гласове и съответно мандатите, които имат политическите партии в парламента. Регламента предвижда представените в Европейския парламент партии да получат по 1 място. А парламентарно представените партии получават пропорционално представителство. Искам да кажа, че това съотношение във времето, в следващите 5 години, няма да се промени, но то може да се промени по отношение на районните избирателни комисии, общинските избирателни комисии, секционните. Защо го казвам? Ако има динамика вътре в самия парламент и започнат да се отделят независими депутати,
Относителният дял на отделните групи започва да спада и е възможно в рамките на 5 години да има други динамични съотношения вече на другите нива да, в администрацията. Това го казвам, значи към момента можем да кажем, че картината в ЦИК ще бъде по този начин. Какви са отрицателните ефекти според нашата оценка от това, че се запазва политически квотния принцип? Силно политическо влияние според мен, което никога не е било добро за един такъв орган. И според нас не нужен голям брой членове на Централната избирателна комисия. Тук представяме една бърза графика. За това ние сме направили извадка от заседанията на всички на Централната избирателна комисия в целия предизборен период и установихме, че виждате на тази графика, обикновено в заседанията гласуват между 12 и 15 души. Тоест, тъй като те са 21, за да имат кворум трябва да са 12 и винаги заседанията се в голямата си част се намират на ръба на кворума. Нашата оценка е, че да имат 19 души е твърде много, защото да ни беше, че трябва да са между 9 и 11 и да са избрани на професионален принцип с една мощна администрация, която да може да прилага правилата, но ви това не може да се случи. Това също са графики, свързани с участието в ЦИК. Положителни нововведения по отношение на организацията на работата в ЦИК. Решенията в ЦИК за първи път след прехода ще можем да видим как гласуват поименно членовете на Централната избирателна комисия. Записано е, че задължително в протоколите ще бъде отбелязвано поименното гласуване. Това е една голяма битка, която нашата организация води. Първо стенограмите да станат публични да се публикуват, после да се излучат онлайн заседанията и сега това е следващата стъпка. Ние ще знаем всеки един член на ЦИК за всяко едно решение как е вдигнал ръката си. Поддържане на видеоархив на заседанията, пълни стенографски протоколи, публикувани незабавно. Имам тук известни съображения как става незабавно. Действително Централната избирателна комисия много бавеше своите протоколи. ЦИК публикува, за нас това е много важен момент, ЦИК публикува на страницата си списък с избирателните секции, техните номера, адреси и броя на избирателите в тях. Също за първи път, пак под поискане на наблюдатели в изборите, това е много важен елемент по отношение на установяването на прозрачността в организацията. За нас като наблюдатели да знаем къде са секциите и колко избиратели има в тях и какви са техните адреси е ключово важно, за да планираме своето наблюдение. Пред мен и за всеки един избирател това е важно. Така, ЦИК ще има обучително звено и за първи път ЦИК, сега ще видим как това ще се случи, има по-силно влияние върху формирането на план-сметката за организационно-техническата подготовка. Казано е, че предложението на тая план-сметка се прави от ЦИК и след това Министерски съвет го приема. Според мен това е една стъпка по отношение на нейната автономност, но нека да видим как изпълнителната власт ще реагира на това, на тази нова възможност. Какво се случва с избирателната система? Остава пропорционална избирателна система. Въвежда се 7% праг за преференции, като този праг е валиден за местни, за местни избори и за избори за национален парламент. Тук беше направен много лош пробив, в кавички го слагам. Практически нашата оценка, че преференцията там е обезмислена, тъй като по настояване на ДПС, тези, които не са гласували, не са употребили преференция, техният глас ще бъде отчитан за първия. Практически ефектът от това е, че се бетонират водачите на листите и пренареждането може да започне от втория в листата. Най-много ще пострадат районите, които имат така наречените къси листи, там където има малък брой мандати и обикновено влиза по един представител. Избирателите няма да има за какво да се състезават, защото дори да разместят листата, техният втори в нея няма да може да достигне до парламента. Партиите предпочетоха да запазят и една много силна... един елемент, който фаворизира много любимците на политическите централи. Отново, въпреки че има преференция, един кандидат ще може да бъде в две листи. И сега си представете, ако тези фаворити, както обикновено оглавяват именно първото място, бъдат избрани чрез
отново и отново чрез тези, които не са упражнили преференцията, излиза, че макар да се избрал някой, да се съгласил с потребата на листата, той може да реши да влезе от друго място. Несъотносимо и нерелевантно е да има преференция и в същото време кандидатите да могат да бъдат, да могат да се кандидатират от две места. Така, европейски избори се въвеждат 5% праг, като изискването за това гласовете на тези, които не са употребили преференция да се отчитат за първия, тук не е валидно. Искам това да подчертая, макар че имаме изборен кодекс, тези нормите не са унифицирани на тези избори през май. При 5% праг можете да разместите листата и кандидат, който не е на първо място в тази национална листа, да отиде на първо. Искам една симулация да покажа съвсем бързо. Направихме симулация на база на резултатите 2009 година. Разбира се, тя е симулация, не може по никакъв начин да е съотносима към това, което се случи, но просто за да видите за какви числа става дума. Имали сме преференция 15%, помните, 2009. Имали сме 6, което не е прилагано в действащия кодекс и сега се предлага 5. Ако погледнем гласовете изкарани от ГЕРБ, при 5% преференция ще бъдат нужни около 31 000 гласа, за да може някой от листата да отиде на първо място. Коалиция за България при резултатите, които имала 2009, 24 000 ще могат да разместят. ДПС около 18 000 души ще могат да придвижат, да сменят фаворите или изобщо да разместят листата. Атака също около 15 500, НДСВ 10 300 и Синя коалиция около 10 300 също. Това е демонстрирано по този начин за какъв дял от гласовете става дума. Но, пак казвам, какво ще е състоянието на тези избори, колко участници ще има, каква активност ще има, защото тук става въпрос за активност от 34% на изборите 2009. Ако сега имаме по-висока активност, разбира се, дяловете на тези, които трябва да преодоляват 5%, ще се повишат. Така, по отношение на районите, разбрахме, че районите остават 31, нали така. Варна не се разделя, но нямаме район чужбина. Много силно очакване от страна на българската диаспора. Район чужбина отново не е заложен в изборния кодекс. Говорих за отрицателните ефекти, обезмислене на преференцията според нас на парламентарни и местни. Партиите могат да се окажат насърчени да водят кампания да не се използва преференция. Защо казвам това? Нашето виждане беше, че е много по-добре да има така наречената задължителна преференция. Тоест всеки да бъде задължен да отбележи нещо. Ако има предпочитан кандидат, гласува за него. Ако няма такъв, просто отбелязва първия в листата. И по този начин листата пак можеше да бъде пренаредена и нямаше да ги има тези негласни кампании, в които, виж какво, наредили сме листата, там първия, втория, ние знаем какво правим. Има такъв отрицателен ефект и на други места, където се прилага преференция. Според нас приетите правила не подобряват вътрешнопартийната демокрация. Хората, които са фаворити, ще стоят началото на листата, застопорени, бетонирани и не само, ще се кандидатират и от две места. Тоест тази вътрешнопартийна конкуренция, която оздравява партиите, според мен не е добре подплатена от новите правила, макар да има стъпка в тази посока. Българите в чужбина остават на равностойно положение, те не могат да гласуват за кандидати, още повече пък да използват преференции. Бюлетината. Абсолютно различна бюлетина от това, което сме виждали до момента. Ето тук сме направили госпожа Нова, нали, позволявате да използваме вашата снимка. Това е извлечено през видео. Значи, това, което предлагаха БНБ като вариант, т.е. не БНБ, извинете, впечатаните, беше тази бюлетина, трябва да бъде интегрална с същия брой играчи, каквато има в 2009. Това, което експертите предложиха и убедиха комисията, е бюлетина, която да изглежда, това е една бюлетина оригинална от
Косово, която се състои от две части. От едната част са партиите, в другата част са числата на числа, с които, които се отбелязва предпочитаната преференция. На този фиш прилича повече, но ние ще трябва да се научим да попълваме тази бюлетина. Какви са възможните отрицателни ефекти? Единственият отрицателен ефект, който ние отчитаме по отношение на такъв вид бюлетина, е, че при традиционно зле организираната информационно-разяснителна кампания в България, избирателят може да се затрудни да разбере как да попълва правилно, което означава, че новата ЦИК трябва да употреби извънредни усилия, както и неправителствените организации, наблюдателите, да водят кампания, в която да обяснят по какъв правилен начин се попълва бюлетината, така че да има по-малко невалидни гласове. Ако трябва да оценя кое е най-радикалното решение в този изборен кодекс, това е въвеждането на тази бюлетина. Това е голяма смелост. Бих искала да го отбележа, защото знам колко трудно се променят навиците на избирателите и колко трудно може да се организира качествена, мащабна, полезна информационна кампания от българските институции. Не изобщо. Регистрация и явяване на избори. Нововъведения отпадат по степената регистрация на коалициите пред ЦИК. До сега партиите в предишния регламент се регистрираха отделно, след което всички регистрирани партии регистрираха съответна коалиция. Значително е намален броя на подписите, необходими за регистрация на партии и коалиции. Във вашите материали вие можете да видите, че всъщност от най-малко 7000 подписа за регистрация на партия, сега партия и коалиция ще се регистрират с най-малко 2500 подписа. Депозитите за участие са от 10 000 лева, са свалени на 2500 лева, а независимите кандидати се явяват с депозит от 100 лева и събират подписка, която е не повече от 1%, а 1% от броя на избирателите за съответният район, което е стандарт на Венецианската комисия, но не повече от 1000. Това са свръхоблекчени условия за достъп до политическото състезание. Защо отбелязваме това? На миналите избори имаше много порочни практики. Тук даваме една графика, в която се вижда, че 21 политически субекта от общо 36, които имаха регистрирани листи, бяха събрали 401 053 подписа, с които се регистрираха, това включва партии и коалиции, а изкарат 154 647 гласа. Очевидно нещо в нашата политическата система не изглежда нито огледало както достатъчно добре, а тук в вашите материали сме ви сложили класация на онези партии, които имат над 2,5% подписи на лица, които нямат право на глас. Тоест, хора под запрещение, чужденци, ненавършили определена възраст, хора, които излежават присъди. Виждате, че има такива играчи, които използват лични данни, за да се регистрират за избори. И тук един мой колега, който има дълъг казус с затворници, чието подписи и лични данни бяха използвали, по-късно ще разкажа как реагира прокуратурата на неговото искане такъв тип действия на политически партии да бъдат разследвани. Това, което също е предложение на неправителствени организации, залегна, че всеки вече ще може да провери в ЦИК дали фигурира в подписката на една или друга партия или коалиция. Тоест, заявявате вашето желание и може да установите дали някой използва вашите лични данни или вие просто сте там, където сте подкрепили за съответната подписка. За нас това е по-висока гаранция срещу злоупотребата на политическите партии с лични данни. Положителни тенденции, лесен достъп до избори за нови и по-малки играчи и възможността за проверка. Възможно е обаче отрицателен ефект. Твърде лесният достъп до състезанието може да доведе до силно разпиляване на гласове и по този начин пак да вкрупни големите, тежки играчи и да доведе до ниска представителност.
ефект, който впрочем ние наблюдавахме 2009. Ето тук има графика, в която виждате, че 24% от гласувалите всъщност останаха под чертата. Те не намериха представителство. Така, по отношение на финансирането на кампанията, новост е, че тавана за парламентарни избори на финансирането се намалява от 4 на 3 милиона. Тук имате графики и разбивки на кампанията 2013 година. Виждате, че политическите партии предпочитат да се финансират от субсидия почти на 100% и твърде малък дял от приходи в кампанията става въпрос само тук. Това са на база отчети на Сметната палата правени тези разрези. Подробно може да ги видите в материалите си. По отношение на медиите, кампанията в медиите вече, за нас е постижение това и ще направим мониторинг, как ще се прилага това правило. От години правим застъпничество за него. Политическата реклама да бъде ясно разграничена от редакционното съдържание. Това означава, че всяко едно платено съобщение или всяко едно платено съдържание трябва да бъде ясно маркирано, както в електронните, така и в печатните медии. За първи път е предвидено време за агитация в обществените медии. Информацията за сключените договори се публикува в структуриран вид на страниците на медиите и се държи там до края на изборите. За първи път, според мен, най-радикалното решение по отношение на медиите след маркирането на платената реклама е даването на медийни пакети от 40 000 лева на партии, които нямат достъп до субсидия, и 5 000 на инициативни комитети. Положителният ефект от тези нововъведения е подобрен достъп на новосъздадени по-малки формации до медии и увеличена прозрачност на договорите между медии и партии. Виждате структура на разходите в кампании в България 2013. 52% от всички бюджети са дадени за медийни услуги. Това е страшно високо спрямо сравнение с други страни. Българската кампания е твърде медиатизирана и твърде ориентирана към пропаганда, която не се води в очи в очи с избирателите, а през агитация, извинете, през медиите. Виждате, че 52% е дела от всички разходи насочен към медии. А пък тук има разбивка как бюджета за медии се насочва към какви видове медии. 45% към телевизии, 16% печатни, 12% БНТ, 11% частните радиа, 9% онлайн медии, 4% електронни сайтове и 3% БНР. Това е разпределението вече вътре между самите медии. Избирателни списъци също не е добър резултат. Може би това е след недобрия резултат, недоброто решение, което се взе за Централната избирателна комисия и отсъствието на район Чужбина. Това е, че ние не направихме никаква стъпка към изваждането на така наречените мъртви лични списъците. Няма въведена активна регистрация и или регистър на избирателите. В последния възможен момент отпадна дори възможността на база на гласуването по време на евро избори да се постави основата на регистър на избирателите. Недобри условия има заложени за изваждане от забранителния списък в изборния ден. Включително чрез удостоверение, издадени от от кметски наместник. Аз съм работила в община и знам, че регистъра на населението, неговия пряк достъп е само на общинско ниво. В кметския наместник няма как да установи дали някой има право, дали отговаря на определени условия, тъй като той няма пряк достъп в общинският регистър. Много ще ми е интересно как тази информация ще бъде набирана в изборния ден, по телефона ли ще става това, как ще се случи и накрая, ако установим, че с такива бележки от кметски наместници са гласували много хора, изборният резултат вече е отчетен, какво точно се случва. Знам, че е предвидена административна наказателна или наказателна отговорност за длъжностни лица, които... Но как ще бъде установено, кой е подал към тях информацията и те как са използвали, това е много... Между другото, това е според нас много слаб момент.
това, че се отказахме от идеята удостоверенията да бъдат издавани от общината, от кмета на общината, и ги разширихме обхвата върху кметове на райони, кметове на кметства и кметства на местници, не е добро решение. Избирателни списъци с отрицателен ефект остават така наречените мъртви души. Те всъщност са евъргрийна на българските избори. Нищо по-безсмъртно няма да тя. И този риск, който се съдържа в употребата с на представители на местната власт при издаването на такъв тип удостоверения. Гласуването в чужбина, и завършвам, Иван ми гледа много напрегнато, приключвам и мене. Гласуване в чужбина. Това е снимка на наш наблюдател в Лондон и пет има наблюдатели в чужбина. Това е опашката пред посолството в Лондон, майските избори 2013. Гласуване в чужбина, действително облегчени процедури за разкриване на секции извън страната, облегчени условия за подаване на заявления и на хартиения носител, остава електронното заявление. Всички подробности ще ги видите в материала, за да не отнемам повече време. И тук е най-интересна графика. Кой, откъде идват гласовете в чужбина, поне как е било в 2013 година. От общо 115 800 гласували. Виждате какви са дяловете. Най-висок дял – Турция, после да не бъркам нещо – Испания. Нека не ги изборявам, аз чувствам ги виждам добре. Но вие виждате какви са дяловете. Те не са в 4%, а в абсолютни числа. Така, благодаря ви за вниманието. Материалът завършва и с препоръките, които оставаме към изборният кодекс. Ако мога да обобщя, кои са силните страни на този кодекс? Силните страни на този кодекс са радикалните промени, свързани с отразяването в медиите, и все пак бюлетината, която ще изглежда графично по абсолютно непознато сега за български избирател начин. И третото е все пак въвеждането, промяната на самата избирателна система, че все пак преференции са въведени на всички видове избори, с тази забележка, че в определени свои части, нали, ще видим те как ще поработят. Недобрите страни на този кодекс, провалената идея за създаване на професионална изборна администрация, липсата на регистър на избирателите, липсата на район чужбина, отхвърлянето на електронното гласуване дори в пилотен вариант. Благодаря ви.